Мисля, че Боряна направи големия си пробив точно преди една седмица, когато спечели бронзово отличие в многобоя на гран-при в Тие, което е изключителен успех за Боряна. Добави още два медала от шампионата на уредите. Само на 17 години. Само на 17 години играе много, много трудна гимнастика. Да видим сега веднага Линоя Шрам от Израел, бронзовата медалистка от световното първенство миналата година в многобоя. Thank you.